Днес Икономическият университет във Варна за първи път организира олимпиада по счетоводство. Тя беше за ученици от 11 и 12 клас, които се обучават в професионални и икономически гимназии. Над 150 ученици от почти цяла България бяха част от преварата. За мнозина счетоводството е не особено вълнуващо и дори скучно. Всъщност, това е дейност с хилядолетна история, без която съвременният свят просто няма да е същият. Откъде идва страстта към счетоводството и желанието да се развиваш в тази сфера? Може би защото е по-различно от останалите науки. Повече се мисли, повече се влага нещо повече от себе си. Ами не, мен ми харесва всичко свързано с математика, изчисления и така нататък. Може би заради това, че обичам всичко да ми е подредено и най-вече, че счетоводството е точна наука и просто изпитвам влечение към него. Може би самия ред, организираност, което каза тя, всичкото е подредено и точно да знаеш кое как, къде се намира. Успокояващо по някакъв начин, наистина, ако знаеш какво правиш. Много хора им е скучно. Много хора, не е работа за всеки. В принцип, счетоводството според мен е наука, която изисква спокойствие и хора, които обичат спокойствието, а не обичат да, както се казва, не обичат да ходят на много места. И аз съм точно такъв човек, който обича спокойствието, обича да чете, обича да е сам. Тези ученици са част от първата национална олимпиада по счетоводство, която се проведе в Икономическия университет във Варна. Над 150 младежи от 11 и 12 клас от професионални икономически гимназии от почти цялата страна се включиха в състезанието. Идеята дойде от стратегията на Икономическия университет Варна за задълбочаване на професионалното обучение и съответно добрата реализация на нашите студенти. Не е тайна, че голяма част от нашите студенти по счетоводство предварително са били подготвени в съответните търговски гимназии, икономически техникуми и така нататък. Час и половина продължи препитването, а участниците с добро представяне ще получат сертификат. От ръководството се надявате, че олимпиадата ще се превърне в традиция за университета и че в следващи издания ще има ученици от цялата страна, които да покажат, че счетоводството е интересно за младите хора.